Здравейте отново! Продължаваме с тежката епопея. 6500, след като направихме много тъпа игра като цяло, отново пети. Направо не знам днес какво става. Пети, трети, пети, втори, два пъти даде. И няма да надигне на 6500. Ето няма да надигне на 6500. Каквото и да правим ми дава 6500 да ги видят. Продължаваме обаче да ги напътстваме, не да ги напътстваме, да ги напираме. Видим сега, ще върже или няма ли да върже. Предишната игра беше много добре, предишната игра 7 win страйка и след 3-4 пъти ме опаткаха и приключих. Да видим сега какво ще е. Това е много яко. Естествено няма да ми даде наги. Мъчим елемента, бе. Тук вариант не виждам. Пирати няма да игра със сигурност. Много съм добър, направо чака вера. Лепна. Един фриз. Но... така, добре, ще стане. Вера има undead. Ще таунта. Таунта. Тегав. Вера ми вика, чакай малко, къде си тръгнал? Предпоследни. Тото е... да играем като професионалист. И той е на елемента, бе. Тук трябваш... но няма как. Трябва да направя това. Сега ще я намажа някакво елемента. Да, естествено. Това е съвсем нормално. Фикс. Страдярка марка.
Ама е тази камера много нагоре сочи. Да направим е тъй. Тъй май е по-добре. О, ще вътре с много по-добре. Без вирус, stream.com, remove the space. Пратил. Някакъв бот различно е. Аз се осигурихме едно гол за другия път. Това взе тежката паница. Всичкото взе. Той че ме е две. Добре. Добре, за сега ще е тъй. Принципно, ако ми даде гъбата, то не е гъба реално, ама е маняк де държени камъни. Това много яко бъде. Това няма. О, тук ще има механика. Какво ще става? Добре, сигурна победа е това. Осмичка. Изкачваме се нагоре. Сега сме срещу тът тегав. Does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch? Нямаше на ден фриз. Някакво да направим като цяло. Не мога да ги взема. Предвид ми двете е хубаво да ги имам. Вече е този. В смисъл, мога, ама ще загубя рунда. А пък не искам реално да губя рунда в момента. Защото може такъв кап сме. Стана на 15, няма още 10. Принципно не е колкото си още да загубя рунда цяло. Ама не е това идеята. Не е това идеята. Пак как би мога препак бъде това? Все още имаме шанс. Добре, много добре. Четворка върши работа.
Задължи гол да дигаме. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. Да видим какво ще направим тук сега. I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Върху трябва да дигнем тиара. Тиар 4, после тиар 4, то е тиар 5 маняка. Тиар 4, да се отпадне направо. Капа още е 10. Този е микс. Това не говори добре. А трябва да е механика, ли? По-рано беше механика. А не, този беше механика. Видим това къв ще е. Кой изобщо го играе това така? Принципно ме изсипа. Тиара има много голямо. Да, тиар 6, брат, ти го. Май, съдил взимае. Дадах малко хилт. Сега ще вземем още едно елементочето. Пирати. Като цяло нямаме дивайн шут, нямаме какво са пази. Но момента нямаме. Защото преди тия в 400% има което ще сплитва работа. Това е така. Гадния пират с меча. Да, куми дай ме пича. Охо! Абера е тегав. Абера е тежко тегав. Какъв топ там, бе, брат? Какво прави ти, бе, момче? Добре, да бутам тук да това е... Да, в принципно е схема. Ползваме чисто стратегически. Добре! Чезай. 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 Чезай.
Team safe. Once per turn after you cast a veil spell. Да пробваме. Добре. Той ще направим малко оджин схемичка. Само ще оставим с 1 милион по-малко, но другия ход ще го предвижа това. Това ще го предвидя. Добре. Важното е да оцелим. Второто оцелим ли, ще имаме някакъв къс шанс да направим нещо. Наомито може да ни помогне много. Тегава работа. Добре, изпъхме нещо, което между другото е много хубаво. Добре. Елиминирахме го направо. Отървахме са малко. Право му го давам. Добре, за момента сме доста добре. Въпреки че това не е гаранция, пак могат да убият отбой. Но ще видим. Какво ще стане сега? Ох, това ще е гаден. Разда реборни на поразила, мера. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. О, добре. Даже е много добре. Оцеляхме и срещу първия. Не, то реално той вече не ми трябва, но мога го взема за стата. За стата мога да го взема.
call him back, girl. Let me see you hold it down. We gon' have a Oh blast. shit, прецаках се. I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know Не it's трябваше. you can have it all. Watch me Добре, rip it нищо, off. не е умрял I'll човек, admit така it, че you got всичко me е окей. feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging, we going come harder. I can see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right. Моята размържи го и този човек, направо си топъл да това правиш. Мисля, че бъде трябваше направо да го махна лъчи. Лошо. Много лошо. Знаех си, че трябва да си махна бъдето и въпреки това го оставих. 6. Това път още по-зле. Приятели, продължава да не ни върви в тая игра. Изобщо не ни върви в тая игра. Не може да ги догоним в тая. Вече 202 часа играе. Майко. Въпреки това нямаме късмет. Да пробваме ли овчана? Ще пробваме овчана. Тей! Време е втори рънд да направим. Добре, имаме наги. Имаме Golden Arrow, което е много добре. Просто причина, че видим ли зейсти го правим златно. Добре. Това ще вземе. Шапките е по-добре вариант. Лошото е, че не даде нага в начало площ, което не е много зле. Тук са бим за Роки, здраво, мама, здраво, зестите и дивни. Здраво, зестите и дивни.
Сега трябва да почнем да стискаме палци и другия ход да покаже зести. Покаже ли зести? Ще стане един път. Тя гледай ги, те направо дигат. Тия две всичките. Ама нормално, във втори ход няма какво друго да направиш, ще да дигнеш тия рък. Макар че има и такива, дето не го вдигат. Лошо, не показва зести. Нито лава. Много лошо. Много лошо и сам съм ебак. Що? Как пищо нямам да я пича? Да би фриз за поне за ето да вземе една монетка. Но мраз те като не ми дава карти. Поне още една нага. Добре, изсипима. Давай изчезай, по-бързо. Той капа е на 5. Няма проблеми. Аре, няма да ми превъртиш поне едно едата. Няма така кръщина човек. Не, тя ще ги вземем сега и това е, няма... И даже някакво го пазя. Лошо. Много лошо начало. Това не ми харесва. Макар че някакъв път лошото начало води до добра победа, ама... Ще го видим как ще е. Много лошо. Добре. Пак 5. Наистина много бегало начало. Толкова с лошо начало не съм имал от много време. Тир 3 вера, аз съм още тир 2, ти нормален ли си бе, брат? Не мога да стигна, даже е тир 3. Нормално. Добре, този го взимаме със сигурност. Този го взимаме със сигурност. Дигнаха ли капа на 10? Дигнаха, добре. Добре.
направо работата е, не казвай на никой. Щом го показа, съм щастлив принципно, но да видим дали ще направим нещо. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Само да изнагледа, ама по-добре така да направя. Така. Белкем, направим нещо. Потом по-късно ще продадем. Така ни трябват точно тези трите. За в момента тези трите. А после ни трябва само етос. Ролга покаже ли го, всичко е джиджи. Ролга покаже ли го. Мразя дракони. Те ще се запазят статуите. Да, баш не го удари. Баш най-безполезният удари. Няма такова хюмне, братле. Няма такова хюмне. Кап 10, не, то вече е кап 15. Да, въобще е кап 10. Покажи го и го крий. Изобщо не ми трябва да ме злато в момента. Но го завърти още на път. Може вземе зестито. Даже знаеш какво ще съм щедър. Ще ги почерпя. Добре. Имаме малко, нали, файда. Да набиваме на Авера All Win. Да прави. Май по-добре да взема злато. Ще махна тая. Ще махнем тая и може и то да махне.
Ще видим. Не казвам голяма дума. Принципно са златно зести е по-добре. Лошото е, че нямаме нито една лава. И лава ни не е забавяла. Айде, мергай. Лошо. Брат, стига, бе! Стига, бе! Не бъде лоша с мен, бе, миличка. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to Добре. Още много се изтивишаме горе, което е много добре. Въпросът ми ще стане схемата с зеститата. Следващия рун после изчезва и вземе зестито. Няма това остане. То се е наченка, че може и да го паткаме на бързо. Аз си го прибих мъжката. Не му вземаме, не отпада, ама яди бой. Добре, сега ще ви покажа как точно се процедира. Кадяло OG схема за момента. Само показвам. Извинявай, моля, какво?
другия ход, ще дигнем тир 5 и ако ми даде пипалото, даде ли ни пипалото, мръсен брой ще пада. Наги има ето в улто този тир 6. Тук има големия риск да има рок. Може и да отпаднем, ма не е сигурно. Изобщо не е сигурно това. Има ли рок? GG, в смисъл долу сме. Макар че дебуто ни вече е много опи. Дори и тя малките също. Малки. Имам пред те дете са златни. И сега с дропа ще разберем каква ни е съдбата. Имаме шанс. Кой това е? What? Кой имаме шанс? Ни направо си го взимахме. Дали не е най-скемарската мета нагата? Виж хубаво ни даде. Виж хубаво ни даде. Едно. Две. И почваме тежък спам. 3, 4, 5, 6. Добре. Добре. О, тук падаме тежко. С тези реборни не ми харесва. Те са с по едно хелт, ама... Хикс! Хикс! Това е добре. Тук имаме Хикс. Лава. Зест. Матриарх. Пред много голяма дилема съм. Махам го.
Сега ще направим една курменска схема. Махаме той, той ще направим. Добре. Един път. Втори път. Трети път. Сега нямаме само един силен миньон. Ще имаме два. Така. Приключваме. Ете. Това е на дракони. Дано да няма чарвинг. О, той е вера, е 6 win страйка, лет гейм човек. Ти лут ли си? Аз направо си отивам. Това е вера, направо си му елиминира. Добре, Зобан. 50 диван ще убеем, да. Така че пак може да му направя лошо. О, да. О, да. Добре. Добре. Малко, но от сърце. Малко, но от сърце. Кой каза, че зехството не е схема? Добре, това е по-добре избор. Деца, ако правим тъй, тогава го купуваме. Out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard. И сега продължаваме да правим тежкия зоб. Вземи моето момче, вземи моето момче. Айде. Айде. Да видим, това са свините, можем ли да го направим или не? Брат, даде ли ми още едно зесте и ролка? Имайте предвид, че играта е Game Over, в смисъл ще щупим играта. Ще щупим играта, даде ли ми още едно зесте, да го направим злато. И ролка, край. Ще щупим играта. Ще е много грозно. Ще е много грозно. Точно, обимай. Естествено. Шумни. Друго не мога да кажа. Ей, сега си платиш с лихва, моето момче. Ето. Ето е така се прави. Все такива като тебе. Айде, ще ми играеш с кам. Айде, покажи рого е. Продължаваме с тук. Лекичко цък. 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 Добре! Take the wrong and you make it right. Like a firefly, you're glowing at night. So don't make it hard, don't let me go.
към Бети. Те ще имат много атака сега тез. Той ще издържи поне на 6 атаки, 7, грубо. Грубо на 7 атаки може да ми издържи лавата. Със сигурност ще ги уби, но ще издържи около 7 атаки. Не повече, не му давам повече. Схемата е сега тук горе да ни покаже ролка. Следващата вратка тук горе да има ролка. YouTube веднага ще изчезне. Знаех си. Ще е назобан на Буков Тос. Това е ясно. Да. Защо е, брат? Добре, той ще е за тая вечер, повече игра няма да има. Лека нощи. Човек, как ще ме убият така грозно, бе? Нека да сме направили готино колко там. Не знам какво правим. Така. Оставаме, следващия път ще продължим. Довиждане и лека!